Здравейте, приятели! Laptop.bg ще ви представи днес Acer Aspire 5750 лаптоп от домашната много целева серия на Acer. Тази машина крие не много промени в дизайна, във външния си вид, но пък за сметка на това има доста приятни изненади по отношение на техническите характеристики. Затова в следващите няколко минути ще ви разкажем за тях. Acer Aspire 5750 идва с непроменен дизайн или поне в основната си част спрямо предишните серии, които сме виждали. Нов е този син цвят, който досега не сме виждали в този нюанс на синьото при Acer. Разбира се, запазен е и видът пластмаса, който използваха в някои от предишните серии, така че зацапването на лаптопа да се минимизира максимално. Между другото, не е особено лъскав или пък луксозен на външия вид този дизайн, но все пак достатъчно приветлив, едновременно с това достатъчно хигиеничен, можем да кажем, тъй като много по-малко ще се налага да чистите лаптопа си. Във вътрешната му част ще видим променена лента между клавиатурата и дисплея, там където бяха поставени високоговорителите. Сега те са прикрити много стилно под една много фина решетъчна лента, а освен това е добавен и елемент на лъскаво покритие, за да може да стане плавно, всъщност да стане плавен прехода между лъскавите повърхности на дисплея към клавиатурата и основната част на лаптопа. Тук е момента да кажем, че клавиатурата е запазена като дизайн, типичният островен тип, както и тъчпад, който е с много интересно, бих казал, малко променено покритие, но пък достатъчно удобно, за да работите с него комфортно. Удобни и бутоните на тъчпада също ще можем да ги намерим там, където сме свикнали. А сега трябва да споменем за това, което се крие в корпуса на лаптопа, защото то е много по-впечатляващо. Тук разполагаме с Intel Core i процесорите. Разбира се, 5750 се предлага с различни варианти процесори от Intel и от AMD. В случая ви показваме процесори на Intel. Казахме Intel Core i5, но имайте предвид, че това е не просто Core i5, това е второ поколение Core i5 процесори от Sandy Bridge платформата. Процесори, които многократно ще надминават всичко, до което сме се докосвали до момента като процесор на мощ. Така че за всички, които работят интензивно, за всички, които искат производителност при работа с множество приложения, хора, които се занимават интензивно с графични програми, също ще могат да бъдат зарадвани, защото Intel Core i5 процесорите имат мощни вградени графични ускорители, които също са от Intel, разбира се, и осигуряват много добра мощ като видеопроизводителност. Разбира се, от Acer не са оставили нещата просто на това ниво. Те са решили да подсилят системата си с Nvidia, както виждате, GeForce GT540M е преинсталирана на тази машина. Вариантите, които Nvidia предоставя, много конкурентни вече на картите, които сме свикнали да виждаме от Ati в ниския ценови клас. Вече виждаме една наистина достъпна карта, много мощна като производителност, с Optimus, Nvidia Optimus технологията, която ви позволява да спечелите две неща. Най-напред по-голяма графична производителност, както и разход на енергия, който да е оптимизиран в зависимост от използваните от вас програми, т.е. автоматично превключване, когато имате нужда от графичния ускорител с 1 гигабайт DDR3 собствена памет, той бива използван, когато, разбира се, нямате нужда от него, използвате економичният, но все пак много мощен графичен ускорител, вграден в Intel процесора. Така че определено това е предложение за всички, които имат нужда от производителност, едновременно с това и енергийна ефективност. Говорейки за технически характеристики, знаем, стандартно до 8 гигабайта може да поддържа като оперативна памет този лаптоп. Просторни твърди дискове до над 640 гигабайтови твърди дискове. Разбира се, безжична свързаност е налична. Множество портове, сред които сме свикнали да виждаме няколко USB порта, поставени от тази страна. За да бъдем по-точни, казваме 2 плюс 2 от
тази. Всъщност тук е един общо 3 USB порта плюс един HDMI. 3 USB порта плюс един HDMI, стандартен VGA изход, изход за слушалки и микрофон, както и някои други, като мрежовият адаптер и захранващото устройство също могат да бъдат включени от тази страна. Acer Aspire 5750, една машина, която съм убеден, че ще задоволи вашите технически изисквания, защото Core i процесорите от второ поколение, Core i3, Core i5, Core i7 са налични в 5750 серията на Acer Aspire, затова разчитайте на един много добър лаптоп, стилно изглеждащ, непретенциозно, но пък достатъчно стилен, както и, разбира се, много мощ от Intel и Nvidia.